порцелан. Тази чиния струва порядка на 80-90 лева. Тази вече отива към 100 лева. Не мога да ви кажа, ето ви, към 70-80 лева чашка. Вижте, как ще пиете нещо от тази чаша. Това е 23 000 йени. Разделете го на 60, за да получите цифрата. Това е много скъпо. Ето това е порядка на 100 лева. Чиния. Това са произведения на изкуството. Виждате, когато нямате други проблеми, може да мислите как да създавате красота и изкуство.